Здравейте! Казвам се Пламена и съм от град Добрич. От 2007 година живея в Испания, като последните 4 години със семейството си живеем в Ноен, където и синът ни, който е на 5 годинки, учи в кварталното училище. Той е записан с основно изучаване на Еускера, като този избор беше взет още от самото начало, както се роди, никога не сме имали никакви съмнения. Така или иначе той беше двуезичен, говореше и разграничаваше много добре двата езика, български и испански, до 3 годишна възраст. А вече от 3 до 6 годишна възраст ни се струваше много добър период, за да въведем още един основен език. Решихме този основен език да бъде Еускера, като разбира се с това се надяваме да има една по-добра интеграция, говорейки техния език, знаейки повече за техните традиции, за техните навици. Също така, разбира се надяваме всяко следващо изучаване на чужд език да бъде по-лесно за него. Знаейки 3 езика, от тук нататък се надяваме следващите да бъде по-лесно за него. Разбира се, надяваме се да има повече възможности в бъдеще за реализация. Не сме срещали никакви трудности, той се справя много добре в училище, движи се с ритъма на всички останали деца. Имайки напредвид, че никой от нас не говори на Еускера, но това не представлява трудност за него. Като цяло, неговото записване в демо-дело с изучаване на Еускера ни е донесло само хубави емоции. Покрай него и ние също научаваме много неща, завързахме много приятелства с другите родители и сме в общи линии много доволни от нашия избор. Guk euskaraz, zu zergatik ez?